високо е човек. И западаме надолу. Само спусти, че пърчиш. Как мога да съм един варел? Това че да им да отбърни места. Направо тук не знам как ще викаме. Няма, в последния момент, точно преди да се удари в земята, скачаш нагоре. Как проглупиш се? Няма да е. Значи са горе. Много е високо, много. Ще направиш аз на двете негърси. Не. Как не? Тук до джунглата ще им пасва. Чай да ги снимам. Като ледят. Чакай, кажи им да си. Днес ще те палиш кола. Да, майка им, да. Вие? Дай да ги видим. Ей, мангасаря. Виж ги. Йоу! Йоу! Very good. Thank you very much. Чай, аз да се снимам, айде. Айде, виж. Махни от Рио де Жанейро. Айде махни за камера. Бъдеш? Това братове, те. Няма да си видиш какво става, запаметяваме в момента. Запаметяваме момента. Кола казвам също. 400 лева. Вярно ли? Да, Аз бая аванса съм ударил. 200 лева с касирата с Бая аванса съм ударил, значи. Ти Иван снимки една. Снимаш и за снимки. Браво. Е така се слага на една такова. Вътре и то там има хардиски и веднага. Ти за това е толкова скъпо. Да, аз не спомням. Спряхме.